Здравейте, светли души! Отново сме заедно. Включвам се накратко да отговоря на един дневен въпрос по днешното видео. Да внеса едно пояснение, понеже е много важно. Мисля, че съм го коментирал в някои от бъдещите видеа, които ще се публикуват, но ще го спомена и сега, защото е тема, за която си мислех снощи. Понеже преди години, винаги когато си лягах защото ми се спеше, а сега всъщност вечер си лягам бодър. Т.е. ако ми се спи, е признак, че имам работа за вършене, за да си легна преди да се легне. Всъщност в края на аудио стриминга ще ви обясня какво съм имал в предвид, само да отговоря на въпроса, който е на Мерлин. Здравей, Ширинан! Исках да попитам за тези дни около пълнолуние. Много безпокойство и нервност изпитвам. Насочвам слънчева светлина към сърцето, но временно балансира. Току-що слушах лайфа за видовете помощ. До някъде сам си отговорих на въпроса. Много ти благодаря. Здравейте, приятели! Ще отговоря на този въпрос, приятели, защото е много важно да разберете, че колкото повече вървите към духовен път, колкото повече гледате видеята, които носят не само знания, които имат за цел да ви помогнат да осъзнаете дадени неща, а и носят енергиен заряд. Освен това, постоянно към земята тече енергия, която се излива и вие като енергийни същности я улавяте и като посланици на светлината имате мисията да я заземите. И цялата тази енергия, която постоянно строи към вас, както от видеята, от клиповете, от знанието, с което се сблъсквате, с нещата, които осъзнавате, с енергията, която от Вселената улавяте, енергията, която като постоянно енергийни вихри преминава през вас. Скоро ще публикувам едно видео, което обяснявам и трите цикъла, в които ние сме постоянно потопени и постоянно отдаваме, излъчваме, приемаме енергия и вашата душа се стреми да заземи тази енергия. Но когато носите илюзии, блокажи, страхове в себе си и те са кодирани на всички нива, тази енергия се блъска в тях и не може да ги преодолее. И всъщност това напрежение, умора, вялост, главоболие и всички тези дискомфорти, които може да преживеете, са вследствие на всички блокажи, нечистоти, които носите основно в трети, втори и първи енергиен център, но също така могат да бъдат и в четвърти, в душата, защото когато душата носи енергийни товари от минали животи, там също има блокажи, които пречат на енергията от колектива, от по-висшото да се заземи. И ви като енергийни същности, често носещи уникален опит, имате мисията да уловите и заземите енергии, които никой друг не може да го направи. Никой друг няма вашата уникална опитност, която носите в себе си, за да уловите енергията, защото вие привличате подобното. Всяка една енергийна същност привлича от цялото това, което тя самата носи в себе си. И има някои опитности, които само вие ги носите в себе си и само вие сте способни да уловите енергията на цялото, за да я заземите. И когато носите тези слабости, товари, нечистоти в себе си, те създават всички тези дискомфорти, като напрежение, като вялост, главоболие. Изброих вече някои от тях. И това е всъщност пътя на вътрешно пречистване, защото докато вие заземявате тази енергия, тя ви тласка да се пречиствате, показва ви къде са слабите ви места, къде е нужно да работите. Когато шлифовате себе си на всички нива, единственото нещо, което ще изпитвате в тези процеси е блаженство, ще изпитвате благодарност, ще изпитвате огромно щастие, умиротворение,
от приливните вълни, които ще привличате и заземявате, защото този енергиен поток, който протича през вас, вие ще го регистрирате с вашите сетива и той ще ви създава едно силно, дълбоко чувство на щастие, което в момента хората не познават. Защото щастието, провокирано от външни източници, бледне пред щастието, провокирано от удовлетвореността на душата да постигне хармония и баланс между дух, душа и тяло и да служи по този начин на цялото, улавяйки енергиите от по-голямото и заземявайки ги тук в триизмерния дуален материален свят. И причината за всички тези дискомфорти, които хората изпитват по време на слънчеви изригвания, магнитни бури, космически влияния, планетни влияния, по време на колективни медитации, по време какъвто и да е повода да се завихри по-голямо количество енергия, причината да се обострят всички тези дискомфорти във вас се дължи на това, че енергията не може да премине през вашите вътрешни блокажи, които носите в себе си. И чрез тези състояния вие ги регистрирате и ви се насочва вниманието къде е нужно да работите. Насочва ви се вниманието на какво е нужно да обърнете внимание, за да освободите съзнанието си от блокажите, страховете, от всичко това, което ви пречи да бъдете цялостни и хармонични на всички нива на съществуване. Това е причината. А относно началния ми разказ за лягането вечер, обикновено на човек му се доспива и се отпуска именно поради прилива на такава вълна. И когато усещате едно вътрешно напрежение и отпускане, доспиване, се дължи на факта, че душата се стреми да отпусне тялото, за да вземе по-голям контрол и да заземи енергията, да премине през, така да се каже, спънките на трети, втори и първи енергиен център, защото когато егото е много активно и контролира всичко и сме много силно концентрирани да контролираме всичко, тези стени са много големи и енергията трудно ги преодолява. Но когато те отслабнат и ние придобиеме, душата придобие по-голям контрол над нашата сетивност, тогава всъщност това, което се случва е, че тази енергия протича много по-лесно, защото душата се грижи за това. И вечер преди да се легна, понеже деня е разделен на енергийни цикли. Цикли на приемане, на излъчване, на приемане, на излъчване. И си има определени периоди в деня, в които усещам, че е нужно да заземя енергията, която протича през мен. И периоди, в които обратно. Периоди на приемане и периоди на отдаване. И вечер си има едни такива периоди, които сте забелязали, до един момент ви се спи, след това ставате жизнени. След това пак ви се доспива и ако сте будни птици нощем, ще забележите тези периоди. И вечер, когато ми се спи и съм се отпуснал, това означава, че има енергия да заземя. И аз първо я заземявам и след това си лягам. И всъщност от години наред си лягам без да ми се спи. Ако ми се спи, първо заземявам енергията и след това си лягам. Защото ако не я заземя, тогава душата ще я заземява по време на сън, но това често е свързано с пробуждания, с това да се потиш по време на сън, да се въртиш, да ти е неспокоен съня. Затова предпочитам в съзнание да заземя тази енергия много по-бързо, отколкото по време на сън. Затова също съм ви подготвил клип, който все още не е публикуван. Но като цяло
това са отговорите, свързани с днешния въпрос. Правя това кратко включване. Мислех да тествам едно микрофонче, но реших да отговоря на този въпрос, защото наистина е актуален. Много хора не си дават сметка защо преживяват всички тези изпитания, през които преминават. Не си дават сметка какво провокира тези напрежения и почват да търсят мистичното, да си мислят какви ли не глупости, които не са вярни. А за всяко едно нещо в творението си има елементарно обяснение. Просто е нужно хората да се научат да виждат истината, да я усещат, да я улавят, да я заземяват на разбираем език, така че човешкото съзнание да я разбере. Защото целият заобикалящ свят е изграден от енергия. И когато се научиш да се свързваш с него, да улавяш тази енергия и да я транслираш на човешки разбираем език, тогава и човешкото него ще е в състояние да разбере всичко случващо се, да разбере отвъд материята, това, което задвижва материята, и така по този начин негото постепенно ще придобива по-голямо доверие към душата и ще й се оставя много по-лесно да го води. Така егото постепенно отпуска контрола, дава по-голяма власт на душата и всичко се случва по един много по-хармоничен и благодатен начин, както за нашето човешко аз, така и за нашата душа, така и за духа, от който сме се индивидуализирали. И така триединството между дух, душа и тяло се случва по един хармоничен и вълшебен начин. Христо ми е писал, Дани ми е писала, Славка ми е писала, здравейте, приятели! Това се включих да споделя с вас. Пожелавам ви хубав, слънчев, жизнерадостен ден. Днес втори снимачен провален ден, по изгрев слънце, валя дъжд. Надявам се вече утре да мога да продължа с снимането, защото в момента записвам видеята за парите. Там вече съм записал 3 часа видеа и сега стигнах до видеята, в които ще започна да ви разказвам опита ми на фондовата борса като трейдър. То всъщност не е само фондова борса, защото не търгувах само с валути, а и с петрол, злато, сребро и такива ресурси. Но явно природата иска да ме спре. Както минах през много трудности оттам, явно изпитанията ще ви споделя. Надявам се утре вече всичко с времето да е окей и да мога да изкарам това, което нося от себе си, да ви го споделя с вас като опит. Светъл и успешен ден, приятели! Благодаря ви, че продължавате да приемате предизвикателството и да споделяте своите истории. Споделете и отдолу, след като сте изкарали под видеята си това, което носите в себе си. Дали сте почувствали някакво облегчение, дали сте почувствали енергията след като сте записали видеото. Наблюдавайте се и усетете как преживявате освобождаването, изразяването. Защото всички тези напрежения, които коментирахме, ние имаме нужда да ги заземим. Аз в момента го правя чрез усещането на енергията, насочвам си вниманието към нея, активирам визуализациите и започвам с намерения или аз съм светлина и любов,
или чрез други намерения, в които вкоренявам, заземявам енергията. Всъщност, мен, понеже усещам много душата ми е лесно да водя енергията, лесно ми да визуализирам, да насочвам енергията, защото самата енергия носи послание. Аз улавям посланието на енергията и оставям това послание да ме води. Но когато на човек му е трудно да улови посланието на енергията, всякакви творчески процеси, всичко, което ви помага да се успокоите, да се заземите, дали това ще са рисувания, танци, дали това ще е пеене, дали това ще е писане, всичко това, което споделих в предизвикателство номер 3, може да ви помогне да заземите енергията. Самото пускане на лайв, свързването на съзнанията между хората, това е изразяване. В момента, в който включа лайв и вие се свържете с мен, аз започвам да усещам енергийния поток. Дори и да не ви говоря някакви важни и значими неща, самия факт, че се насочвате вниманието към мен, това ни помага да се свържем съзнанията и това, от което имате нужда да протече и да го излъча. И всъщност, вие по този начин може да заземявате енергията. Просто правете нещо творческо, нещо, което ви помага да се изявявате и да изкарвате това, което носите от себе си. Майка ми, тя се включи, пише: нека слънцето изгрее и те радва, нека ти помага в замислено и да си удовлетворен, ведър, радостен ден за всички. Благодаря ти и при теб. Последните дни са мрачни, студени, време е слънчо да изгрее и да възобновим снимането, че тези видеа зимно време ще са много зареждащи, особено по изгрев слънце, когато ни напомнят за топлината и енергията на лятото. Хубав и слънчев ден, приятели! Обичам ви! Бъдете смели, изразявайте се, споделяйте, заземявайте това, което носите в себе си, защото вие носите в себе си много, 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 много. Наистина много. Често се срещам с хора, които в този живот са избрали да изиграят някаква незрачна роля. Дали това ще е чистач, дали това ще е човек, който е потиснат, в смисъл някой, който ни възприема това, което прави за важно. И затова казвам незрачна роля, защото той самия има ниско самочувствие с това, което прави, защото в обществото това не е оценено високо. И по тази причина той не цени себе си. И тези хора са се потиснали, загубили са вяра в себе си и по тази причина не изразяват себе си, нямат смелостта да изразят и да споделят себе си. Пък в същото време те носят толкова много в себе си. Имат животи, имат преживявания, имат опит на тяхната душа с уникален опит, който е уникален и повторим. И носят толкова много опитност в себе си и понеже са загубили връзката с душата си, загубили са това да усещат какво носят в себе си и са позволили на ролята в настоящия им живот да ги убеди, че са нещо малко, че са незрачни, че са маловажни за цялото с това, което изпълняват. А в същото време това, което носят в себе си, е нещо огромно. Светъл и успешен ден! За 10-ти път се опитвам да приключа днешния лайв. Този път слагам точката край. Бъдете безкрайно щастливи. Обичам ви!